Здравейте, аз съм вашият виртуален екскурзовод. Мегалитът, Паунов камък, се намира на гребена над река Тъжа в местността Голямата Светица, близо до Казанлък. Известен още като Кудрет Кале или самородно Кале, той е част от късноантично светилище с мегалитни конструкции. Според изследвания, около него са разположени други мегалити, сред които и връх Бубакая с 567 метра. Мястото има значителна археологическа и религиозна стойност, свързана с древни практики и почитания. Намирането му в дивата природа добавя на него мистерия и загадъчност.